Тази професия е една от най-древните професии в света. Тази професия ми е наследствена професия. Баща ми беше ковач и от него съм поел тази занаят. Аз съм вече на 80 години, кажи речи, и си имам тази носталгия към старите занаяти. Тук в Белица малко останаха от моята професия. Нали, казах, аз съм наследил от баща ми и си я продължавам и с нея си да си идва от този белия свят. Правих колалета, каруци. Сега вече каруците минаха на гумени каруци, колалета много не се правят. Правя някои такива декоративни колала за полулей, за механи, за такива работи. На времето и сега има още от баща ми такива майсторски свидетелства. Сега вече не се употребява толкова такива, но на времето се е държало много на тази професия. Един майстор, за да стане майстор, трябва да работи 5 години при някой друг майстор. И тогава майстора има право да отвори работилница, собствена работилница вече. Занимавам се малко дъроделство, такива услуги на населението, селстопански сечива, брадви, кирки, дръжки и такива работи вече. За един човек пенсионер като мен, който е на 80 години, друго не може вече да развива голема дейност. Преди 20 години бях развил доста голема дейност, имах и помощници, хващах. Тогава имаше много работа, много каруци се правяха. Но сега вече и аз остарех и работа намаля. Тази воденица построих преди 25 години. Само че построих на ток. Иначе вода няма откъде. Отначало имаше много работа. Целият двор се пълнеше с фураж. Миле за ярма, за животните, миле за брашно, за хлеб. Даже напоследък па най-много миле за качамаци. В околията тук е само тази, друга няма. И идват много и от много други места да милят. За качамак, за брашно. Тук по-рано имаше много работа за нея, защото имаше много животни. Сега намаляха животни, намаля и работа на нея. Но аз я поддържам да си има така просто за си мие от мерак, от носталгия от най-старите времена, доколкото аз се помня дете. На времето на вода, като беше същото устройство, само че имаше ос надолу и вдолу водата падаше по един кораб, стръмен кораб и водата биеше в долното колело, което е с перки и върти уста на камъка, което уста е свързана долу с подложка и горе с горния камък. Тази мелница се стои от два камъка. Единият е неподвижен, който е долния, а горния се движи. И зърното, като пада между двата камъка, се стрива на брашно и излиза от предната страна. Това
се казва крачетало, което е свързано с долната част на кошера. Та пружина държи крачеталото и това игра ролята на вибрация, което вибрира долната част на кошера, за да пада зърното. Иначе като се дигне то, няма вибрации, то не тече зърно. А когато искаме по-едро да се меле, тогава се повдига камъка горния с устройство долу, дето е скарата, дето лежи уста на мелницата, се повдига леко и тогава разстоянието между двата камъка става по-голямо и меле по-едро. На водата като беше, работеше денонощно. Тогава имаше много зърно, много се работеше и работеше денонощно воденицата. Тези камъни ми са втори вече. Първите камъни ги износих, намерих тези втори, монтирах ги и те вече може би до края на живота всички, защото имат много още да работят.